Не! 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 И какво става, хора? Днес продължавам с Tomb Raider. 6 епизод. И днес, в миналия епизод разбрахме, че там Нитово не е ставало, не сме могли да изпратим помощ и там какво беше. И трябва да отидем до там, дето свети червеното. И там. Също така в миналия епизод взехме новото оръжие, много ме кефи. Искам да кажа, че в този епизод ще се опитам да направя пистолета на Макс, ето остават не само две, ето вижте, само и тези двете. Само да ви кажа, че това не са единствените апгрейди, които може да получим, има и други, но за тях не трябват други предмети, тъй да видим дали спусна нещо. Между другото, видях в миналия епизод, че съм изпуснал адски много работи, за което съжалявам много. Но предполагам, че ще се видим. Ходим. Ей, това е. Опа, не, окей. Не знае, че... О, what the fuck? Стрелки, нали? Стрелки. How many are there? She's shooting at us! I think she's reloading! Окей. Ай бяха. Това точно са това. Не може да са само това. What the fuck? I'm under fire! You're gonna die! Damn you! You're mine! Fuck. If... He's reloading! Тежката артилерия идва, не го кажа. Къде? Fuck. Още ли? Тук нещо... Къде? Дай! Каза го и сега ще се добре. А не, още има! Малкам! Колко са тия хора? Още ли има? What the fuck? Колко са тия хора? Малка му...
Той има такива оръжия и не ги използвам. Много се очудвам. Той не има него оръжие. Загубеняци! Никой не е кварталната патка като какала на патката. Тя само тежката артилерия, че няма такива неща. Опа, книга, чакай да изпълня. Окей. Горе? Не мога да отида някак си горе. Опа! Имаме някакво е. Бавим се, знам. Той е. Печем 100% за нещо за хода. Окей. Не се Защо нещо не мога да седна като хората? Ще бъдеш първия убит с зумване. Скетчуп. Все едно искам да ги убия тия. What the fuck? What? Ти горе ли се? Слушат ми патронките, започваме с пистолетчето. Още някой! Чакай! Айде! 100 000 часа. Още? Добре. Не ми казваш, че това е бос. Нещо ще ми казва. My God! What the fuck? Краката не може ли? Как аз не мога да се преценя? Стига! Никой не е по-жив от мене. Надявам още лежа. Който и? Да. Значи като събираме повече такива нали чуждестранни неща. Не мога. Можем да такome, да и кажи го. Да вгледваме повече нашите оръжия, т.е. събираме повече материали за тях. Е по-логично. Окей. Включим предварително към двата апгрейда. И съжалявам хора, но някой ми се обади. Право изнервят на те, като ме дръзнат.
Сега, прави си мишката по-чувствителна, по-бързо. И проверяваме за неща. Да. Окей. Сериозно ли тук няма почти нищо? Не може да оставят всичко и така. Това трябва да се запали. Окей. Така това ще можем да го скътим, но първо да запалим онова нещо. Ще ти помага, ако ти е казал пиш. Дойду! Аз съм шифа. Аз ще ти казвам какво да правиш. Така. Добре. Малко така играчка. Айде, вот така. Айде! Манина, тук ли сме? Ладно. Идваме за той нещо. Some kind of soldier's identity tags. I don't recognize the kanji. Окей. Това беше. Окей, продължавам. О. Между другото и тия машините, подобно такива големи, които трябваше да се запалват. Които също ги бях направил. Бях видял и 5-те. Грабим всичко като мръсни кочета. Като мръсни кучки. Защото сме кучки. Окей. Супер! Как се каже, че си изходи? Нямам, окей. Окей, идваме това. Окей. И затова имаме и готово. 60% ни е вече това. Да. Следващото нещо, което трябва да апгрейднем на Макс е лъка. За което ми трябват 200. Окей. Седно. Така, гледам се. Лагам ти си лъжа, ще те убия. Защото теб се взима, да. Ето. Това е нещо. Ние сме още 3. Окей, дошли сме, време ни на това вече да правим неща, явно навършване пак се такова. Ние какво ще купим, ще пращаме SOS. Съм да не падна тук. Това е красотата на играта, може. Това. Другото, това според мен ще е най-яката сцена. Okay, here goes. Ти луд ли си? На това нещо, аз да се катеря ти, добре ли си, това е разчасало от 5000 годишно и то на високо и духа и какво да кажа. Ох! Не. Това ако не е просто, не знам. Ох, дупенцето се гледа. Окей, това е нещо яко. Това е красотата на играта. По-уникално нещо това няма. Няма!
Айде! Тук ме хваща бъс. От тук даже фреймовете са ниски. Но, много са ниски. Вау! Стигам до 3 фрейма. Съжалявам. Добре, фреймовете се покачват. Не, слизат. Окей, това е лошо. Защото сме много високо. И ще ни бъгва. О, добре, тук е по-добре. Тук е много по-добре. Сега ни как се качим тук? О, не. О, не. Какалара. Какалара. О, мане. Аз не исках само напред. Окей, какалара. Okay. The tower should boost the signal from the transmitter. Okay. Alright, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS. Hey. We got everything crossed for you down here, LC. Thank you. Thanks, Sako. Left mouse. Ah, не left mouse. Left hood. Сяко трябва на мен да гледа, че се казва. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies. Please respond. Come on. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. This is aircraft Nautilus 177 Alpha. Searching for you since the distress call from your vessel. Almost given up hope. So had we. Got your approximate position. We could sure use a visual. I'll figure something out. We'll be heading your way soon. Out. Lara Croft, you are my hero! Hey, you know, Reyes actually just cracked a smile. Right. Need a signal. A fire. Fuel, flames. I can do that. Окей, също трябва да изпратим някакъв сигнал. Лара Крафт е герой. Подявайте, хора. Лара Крафт, герой. Герой. Това е уникално. Уникално. Ако пак ще имате стрел. That's one way to get down. Fuel tanks. О. Бате беше да видя колко хора. Окей. Need to find a way to light this Ние fuel. ще ги запалим така ли и те ще навидят. Окей. Оръжия. Окей. Нещо тук горе. Чайно. Не намерам. Някакъв ръст. Някакъв ръст, явно. Окей. Вау. Междуто онзи надпис там, какво беше? Помните от миналия епизод, мисля, че да помните.
Unleaves ли беше нещо такова. Това означава аз съм тук. Проверих го. Това означава аз съм тук. За какво ли ще сме тук? О, което е блестящото. What the fuck? Хоте. Това е уникално, можем да стъкваме сами. И сега запалваме ли го? Запалваме го. Ние сме уникални. Уникални! Уникални! Айде! Окей, продължаваме напред, хора, продължаваме напред. Да не ни пука. Колко часа е станал този клип? О! Пилота! О, баба. О, супер. О, супер. А как да го направим така, че се слеша? Иска се. Окей, няма значение. Окей, това е супер. Не мога да мъкна. Не мога да ме накараш. Окей, това. Тук няма нищо. Окей. Давай! Бум! Бум! О, не. Мисля, че този град пропада. Този град ще пропадне. What the fuck? О, М, К. Това не е смачка. И къде се видя, че не е смачка? Окей, тук филмите са много добри. Свалям 20 фрейма, което е лошо. Защото вече аз съм супер да игра на 20 фрейма. Окей. Окей. Това е уникално. Уникално. Опа. Хитчет. О, не. Не го убивай. Не. Гадост. Фак. Моба. Ой, са. Си ти привали. Ото беше. Единственото нещо, което обичам! Шугам се, не съм го обичал. Тъп, да съм гаден кръг. Окей, фул сме. Окей, това е много яко. Много яко. Вече може да се ръкуваме. Ей. Окей. Продължаваме ли се не пука?
радост. Вече не го добре. Чувам нещо там. Чувам нещо. О, skill point. Skill point. Нямам skill point, ще го забия. I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane. It's not rational. You know it's not rational, Lara. There must be some explanation. I just don't know what it is. Скажи, слушам, тук няма просто. Lara! What the hell happened? This storm, it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane. Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe. All right. On my way. Okay, сейчас она сухая, окей. Супер. Абе, защо толкова много изпи ни дават, пък скилпойнта го няма никакъв? Опа! Опа! Мадафака! Мадафака! Още! Ето! Бам! Окей! Окей! Ладно ме е обратно! О, добре! Фак! Който пак видява? What? Ропе! What the fuck? Ah! What the fuck? Окей, имаме да обираме много. There's got to be a way up. Ай. Ой, са много. Окей. О, скрипонти, сериозно. Как толкова малко ти са толкова сигурно се е върнало. Все едно. Имам скрипонти. На каквото и е маус. Нямаме се, че нямаме нищо. И всяко. Всякъде. What the fuck? Къде? Тук? Добре, как? Окей, хора, разбрах как се прави. Значи, даваме тук е мост с началото им. Ето това, т.е. дясното двигопче и натискаме ето това по средата, задържаме го и то стреля. Ето, примерно, ще съборим ето това. Пам, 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 ето. Това е било. И аз се чудя какво трябва да направя. Сега. Това мисля, че трябва да го издърпаме. Така. Да дойдем, да скочим така. Така. Снимам, мисля, че... И тук има нещо. Окей, няма. И... What the fuck? Окей. Да завземе. Между доста време го търсих. Тогава сам го разбрах. Тук ли сме, бе? Дайте ми кой има тук на... Там видях нещо да свети, май. Мамка му!
Добре, чакай, последно. Айде, трети опит полета. Айде, не ме предавай. Кейзи сука. О, не дойдохме само за тези неща. На мен трябват много лукове, тъй като аз използвах адски много. Да, видяхте колко съм използвал. Тук сме! Окей, странна музика. Какво са тези неща, Защо съм такива неща, That looks like a good spot to hook into. Аха, значи... О, виж, може да се правим пътища. Супер. Много яко. Shift. Окей, как да такова и горе? Не мога. Няма начин. Има. Чакай, има. Да, има. Не сега. Бам. Чакай сега. Сега тук е спейс, мисля, че... Не, няма стане. Окей, няма че не. Всичка. Виждате просто колко много схабих. Окей, сега предполагам тъй. Ние сме... Момиче на Макс вече. Жена на Макс. Искам кемса. I'm really glad you moved. You and me both, girl. One moment they were fine, the next, there was this storm. It came out of nowhere. It's not your fault, Lara. I called them here, Roth. Hey, we'll find another way. Mayday, this is co-pilot Jessup of Air Another pilot. 177A. Hello? Hello? Can you hear me? Got badly hurt when I landed and need urgent aid. Is anyone there? Captain Jessup, do you read? I've deployed a smoke signal. Please Damn it, he can't hear me. I have to get to him. No. His signal's just over there. We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam. I can't just leave him out there alone. I need to get to him. Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone. I know about sacrifices. No. You know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you. I can't choose to let him die, Roth. Окей, campsite, нали? Campsite. Yes, campsite. Да, skill point. Тъй това не е за ножа, разбрах го. Дайте да ви нещо. Това мисля, че са дето чупим да ни дават такова. Кажи го, патрони, които ще е доста полезно. Дайте, не, това няма го правим сега. На Хънтър искам да се дейто. Хънтър ми е на Макс за сега. Окей, тогава идваме тук. Survival. Правим това. Айде това правим, защото... тя да вземе повече ръже от тия хора. Окей. Излезе много. Това не е много. Не е много. Окей. Искате яка, но приключваме до тук, тъй като клипа си го стане 1 час. Той се върши да се гледа на 2 части. Значи, да.